Здравейте хора, вече почвам да слагам соса, спагетите ги сложих. Айде бързо, че ще свърши видеото. Ей така, изтисквам хубавко. Бързо ли ще? Има и пета част май, не знам вече, още. Ма не ми ги давай Всичко на беше мен, ми бе. не знам докъде. Не знам, някой Това е баща ми. Това е баща ми. е после стара за Айде след това значи, Там вече ли какво е? така, Някакво сироп. е, прахчето. Вики просто ще остави с... Сега слагам къде ми е Аз бях прахчето? 50 лема, мисля, че още 50 трябва да стане. Не, не бе, 100 лева ти на мене Къде даде. ми е прахчето, Да, хора? папката, 70 лева. Ще има. На мен ми върна 30. Ще има пета част 20. май. И там Колко трябва да сложиш? 70. Той Знам къде ми е това. Толкова. Къде ти е прах? Няма бе, няма.